Наш гост сега е Искрен Веселинов, заместник-председател на ВМРО, както ви обявих в началото. Здравейте, господин Веселинов. Здравейте. Вие идвате от изпълнителен комитет на ВМРО. Днес сте се събрали за пръв път преди предстоящите избори в най-тесен състав. Бихте ли казали някакви новини? Може би малко рано за новини. Направихме анализ на ситуацията в страната. Факта, че състоянието на свободно падане всъщност на българската държавност продължава и че именно никой не е насел по-сериозна щита върху усещането за държавност от българите от победилата протестна вълна всъщност, която представлява стари политически муцуни или пък медийни муцуни, които взеха на въоръжение и за експлоатация народното недоволство, за да превърнат парламента в тази тъжна картинка, която наблюдаваме днес. И очевидно трябва да се търси отговор и опозиция на подобен тип поведение през партиите като ВМРО, които са за реда, за отговорността и за и знаят как трябва да се управлява на държава. Сега, един зрител се обади в първата част. Изглежда ваш избирател, може би член, не можах да разбера точно, но той каза, че ако мога така да перефразирам, че ВМРО и НФСБ са имали пререкания през годините, много тежки, че е имало такива пререкания и вътре в самото ВМРО, което както било едно време, когато са се убивали един друг, дейците на ВМРО. Всъщност, аз му казах, че няма такова нещо, но може би не знам. Вие как ще коментирате едно такова изказване? ВМРО е една партия, която е обединена от обща идеология, за разлика, може би, от повечето така напоследък появяващи политически субекти, които се градят около някаква личност. Ето сега имаме и нови политически проекти, които се задават. Конструират се от някакъв инженер-конструктор или архитект, не знам, новите политически проекти, хвърлят се в нищото и трябва да изкарат няколко сезона, да направят създателите си богати. Такова нещо при ВМРО няма. ВМРО не е еднолична партия, ВМРО е едно общество на съмишленици. И в това отношение, дори да е имало противоречие, особено през последните 30 години, те са решавани на база на дебата и на база на чуването и уважението на различните гледни точки. По отношение на НФСБ, да, имали сме много различия с колегите от НФСБ. Във всеки случай сме се мъчили, поне ние от ВМРО, да търсим общото сечение, за да се случват нещата, които сме обещали на избирателите, че изпълним. Мисля, че сме го постигали. Както виждате, на последните избори дори бяхме коалиционни партньори. За съжаление, партията по ред причини така силно намали подкрепата си сред обществото и всъщност далеч не е това, което беше, когато, да речем, създадохме патриотичния фронт и се заявихме като една сериозна патриотична алтернатива. Да, т.е. Господин Каракачанов каза през неделните дни, че най-вероятно ВМРО ще се яви самостоятелно на изборите. Дали ви разговаряхте вече по този въпрос? Започна дебата по тази тема. Решението не е взето. Решението ще се вземе от Националния организационен съвет, който ще се свика в рамките на 2 седмици от днешния ден. Те първо сме задали на местните структури да проведат дебати по темата, да се разисква както участието в парламентарните, така и в президентските избори. Така че, когато съберем организационния съвет, всъщност да имаме цялата палитра от мнения. В някаква степен неуспеха на коалицията Българските патриоти прави непрестижно създаването на нова коалиция в очите на нашите симпатизанти, защото на практика ВМРО самостоятелно взе по-висок резултат и по-висок абсолютен брой гласове, пък и процент, нали, отколкото в коалиция. И това е така мнение, което се чува от много места, но във всеки случай това не е нещо, което можем да кажем като даденост, че е взето решение за самостоятелно участие. Всъщност беше интересно на последните два избора, защото на първия избор за Народно събрание ВМРО се представи самостоятелно близо до 4% бариера, а тогава обаче се чуха толкова много гласове, че трябва да сте заедно, че трябва да сте обединени, включително и журналисти говореха как, защо сте се били разединили и когато вие направихте това, се оказа, че това не е верният ход. Каза се, че първия път сме били по-прави, защото ние действително работихме за обединение на патриотичните
хора, но не чрез партиите. Всъщност, ако помните, ние тогава направихме една изключително представителна гражданска квота и много от водаческите места в листите бяха дадени на хора, които не са политически обвързани, но са активни в патриотичната си дейност. Така се появиха личности като Христо от ансамбъл България, като Кузман Илиев, като генерал Радев и да не изброявам всички тях. И всъщност тази широка палитра от патриотично мислещи хора се оказа по-реален обединител на патриотичния вод, отколкото събирането на партийни структури, които в края на краищата явно си имат натрупани антагонизъм един към друг и трудно се сработват. Да. Още повече, специално за Марешки, нали, това го оценяваме като грешка и може би е редно да се извиним дори на своите избиратели, че ги подложихме на това унижение, защото той беше фигурата, която най-много работеше против доброто име на ВМРО. И ние именно заради такива внушения от медиите тръгнахме на разговор с неговата формация Воля. Оказа се, че тези внушения явно не е трябвало да им се поддаваме, защото не носят до правилния резултат. Интересно, че когато слушаш хората какво казват, на пръв поглед политиците трябва да слушат хората какво казват. А когато ги слушаш, понякога не взимаш верното решение. Ами, силно се надявам сега да имаме, как да кажа, достатъчно трезвия поглед и достатъчно трезвата преценка, за да не направим пак грешка на база на обществените очаквания, тъй като отговорностите пред ВМРО са изключително високи, като всъщност лидер в патриотичното пространство и като формацията, която зададе посока по най-важните, мога да кажа, за националното ни бъдеще теми, свързани с историческата истина за Македония, за отстояване на външния натиск, който произвежда безброй много политически проксита, всъщност в опита си да заобиколи формираната от ВМРО българска национално отговорна позиция, както и за отстояването на нормалността по отношение на възпитанието на децата, запазване на семейните ценности. Това са нашите големи каузи, големи битки в следващите месеци. И тъй като знаем, че няма кой друг да ги изнесе и няма кой друг да може да свърши работата, отговорността е изключително висока и решенията трябва да се вземат много обмислено. Обаче всичко е въпрос и до това да убедите хората, избирателите, че тръгвате на чисто от начало. А това как ще стане? С цялата си биография мисля, че убеждаваме хората, че сме били чисти, защото всъщност модата да се избира някой само защото се е появил наскоро на политическата сцена или пък се е върнал на политическата сцена наскоро след някакво отсъствие, тя доведе до това, което се случва в днешното 46-то Народно събрание, както и в предишното 45-то. Няма ли ценности, няма ли идеология, една политическа формация е просто така прашинка, да го кажем, в вихъра на различните икономически интереси и всъщност не може да допринесе с нещо за доброто на България. Когато хората гласуват за ВМРО, знаят за какво гласуват. Гласуват за ценности. Когато гласуват за усмивката на някой или за неговата критичност към другите политици или за неговата страстна омраза към някой мразен от тях политик и прочее, те получават просто едно политическо ментене, така да го кажа. И често то се оказва съвсем различно от това, което се очаква. Изненадва ли ви факта, че ГЕРБ отново излиза победител в състезанието? Не ме изненадва. Всъщност, това е не ли шокиращо на фона на цялата тази турбуленция, която преживяхме година и половина? Ами, всъщност ГЕРБ при всички грехове, които са имали и те първо вероятно ще трябва да плащат пред обществото, с цивилизования контрапункт на това безумие, което сътвориха така наречените протестни партии в парламента. И много от тяхните гласоподаватели, които бяха стресирани особено във вторите избори, заради извадени факти, къде е истински, къде не толкова за
безобразие в тяхното управление, си казват, да, да, ама все пак нещо се случваше. Тук се случва само едно неспирно шоу и страната буксува, нали? Всъщност няма реално управление. Така че ГЕРБ ще спечелят умерено, да кажем, умерен ръст на гласовете си, във всеки случай няма да предизвикат някакво политическо чудо и във всеки случай страната отново ще бъде в безизходицата на политическото блато, което се намираме в момента, където поне 3 или 4 партии трябва да се разберат, за да поемат заедно отговорността за управлението. Но как ще се разберат, когато те вървят към самоизяждане? Към взаимно изяждане. Всеки Божи ден аз не успявам тук и колежката ми Силвия да днес да наваксаме новините, ужасяващите, отвратителни новини, които те бълват нон-стоп. И ето за това казвам. Всъщност, ние тръгваме на тези избори с всичко, което сме правили през съзнателния си живот. Аз, примерно, след една седмица буквално ще навърша точно четвърт век присъствие в ВМРО, в които нито съм си променил идеите, нито позициите по определени въпроси и най-вече не съм променил ценностната система. Също се касае, може би, за по-голямата част от така знаковите лица на ВМРО. Ние предлагаме това, което винаги сме предлагали, вярност на националната идея, отговорност към традициите, отговорност към бъдещето на децата ни и единение на нацията по най-важните въпроси, такива като демографската катастрофа, която продължава да бъде проблем номер едно на България, бягството от България на млади и на работещи хора, нивото на образование, възпитанието, включително патриотичното и военното, и ред други неща, които през годините сме отстоявали. Ръста на доходите. Ето сега имаме една с надпреваря по евтин популизъм на тема, която буквално никой не обръщаше внимание преди ние да влезем в управлението и с неистови усилия да постигнем това, което се случи. И ето България вече не е на дъното на Европейския съюз по доходи на база на тези 4 годишни усилия и буквално битка за всяка една социална. Тя не е социална, всъщност придобивка за работещите българи. Вместо това имаме сега, нали, щедри социални обещания, които отново са за раздаване на пари на калпак, от което ще спечелят само маргиналните етноси и групи, които се занимават с социален паразитизъм. Така че това е разликата и хората все повече ще я разбират и мисля, че няма причина да имаме някаква тревога за бъдещето на ВМРО. Ние сме били прави винаги, когато сме отстоявали тези. Ако сме вършили грешки, то не е било от желание за корист или за някакъв тип политическо облагодетелство. Не, като всеки човек, като всички хора, и ние сме грешили. Но намеренията ни са чисти. По това трябва да различават всъщност политиците, избирателите. Просто трябва да проверят един човек как се е държал в годините. Нали? Защото ето сега с скандалния случай, с опита за разцепление на групата на ИТН, абсолютно вярвам в тази хипотеза. Смятате, че това действително е най-вероятно да се е случило? Аз лично смятам, че това може да се е случило, защото първо знаем дългата политическа биография на главната актриса в този спектакъл, да го кажем. Знаем политическите обвързаности с различни икономически кръгови в годините, така че всичко това звучи изключително достоверно. Обаче, нали тези хора, Майя Манолова и Татяна Дончева, Капон Хаджигенов, дори Слави Трифонов, нали те оглавиха класацията по време на протестите на хората, които бяха чисти, които бяха, верно, не са нови, нека, нали, това да го оставим на страна, че не са съвсем нови в политиката, но че са едни хора, които искат промяната, да направят един морал, да направят едни нови отношения, да направят една нова държава. Ето, и какво, затова казвам, какво нека да лъсна? Погледнат хората биографиите на всички тия и да кажат, могат ли те да направят новата държава. Когато си бил 3, 4 или колко мандата депутат от БСП, как пък и, нали, бил си в коалиция с ДПС. Абе, предлагал си Певски или поне си гласувал за него като шеф на ДАНС и след това ти ще се бориш с олигархията. Да ви кажа, трябва нещо повече от, как да кажа, от наивност, за да направиш тая грешка. Може би някаква форма на национален мазохизъм се беше събудила в българите през последните месеци.
Добре, но Майя Манолова казала в разговор с Има такъв народ, обещайте нам Демократична България някакви неща и после няма, ще ги излъжите. Татяна Дончева отива да подкупва депутати, ако това е вярно, разбира се, слагаме тая скоба, защото все пак не е доказано 100%. Дори да не ги е подкупвала, със сигурност ги е, се опитвала да разцепи група на една политическа партия, нали, което пак не е морално допустимо за мен. Така че тези политически актьори могат да родят този политически театър. Единствените гастролери, както се казва, дойдоха в лицето на ИТН. Те първо доказаха, че са дилетанти, второ доказаха, че не са за тая работа и трето явно се ужасиха накрая в какво са попаднали. Някак си такава поредица от емоционални нагласи усещах в тяхното поведение. А това, че изваждат на светло техните вътрешни разговори, които, може би, ако не бяха ги извадили на светло, щеше да бъде по-спокойно в държавата. Какво мислите? По-добре, че ги извадиха и по-добре, че всеки знае за какво става дума. Отдавам го на неопитността на новите играчи, на наивитета им, но и то е някакъв тип индулгенция за предтяхните избиратели, защото те не можаха и не пожелаха да слушат нищо в полза на хората, които гласуваха за Слави Трифонов на практика и неговата партия. И след като не можаха да слушат нищо, решиха да покажат колко отвратителна е обстановката и защо не са могли да го... Колко са лоши другите. Да, не са могли да го слушат. Така че обяснимо е тяхното поведение. Трябва да ви кажа, че подобни, как да кажа, гнусни пазаруци, аз не съм чувал, може би, от преди, така, от преди 12-13 години, когато се, нали, имаше специалисти по разцепване на политически групи. Помните, че не една група бяха ликвидирани, да речем, след 2009 година под активния натиск, включително на лицата, които тогава олицетворяваха МВР. И така събудиха се стари спомени с тези стари играчи на терена. Всъщност исках да ви попитам, ние пак сме виждали грозни сцени между политици, но до такава степен не сме виждали чак такова чудо, каквото сега се случва, точно в последните няколко дни. Вие имате ли спомен да са били купувани депутати през годините с пари? Това практика ли? Ами, не е практика, но във всеки случай в годините се е случвало. Помните, прямо парламентарната група на Жорж Ганчев беше разбита, Бог да го прости, нали, той вече не е сред живите. Парламентарната група на Атака беше разбита. Парламентарната група на РЗС беше разбита. Може би изтървам някого. Политическото номадство се беше превърнало в един символ на политическата поквара, поради което и в двата парламента, в които участвахме ние, патриотичните формации, имаше изрична забрана да се сменят парламентарни групи, защото имаше такива, които директно отиваха, да речем, от БСП в СРС. Нали? Примерно го казвам, може да не е много конкретен такъв случай. Така че стара проблема е този тип политическо поведение. Създаването на тая вълна на антисистемност вкара случайни хора в политиката и случайни хора в парламента. Нещо повече, те се оказаха изключително доминиращи поне като влияние и като риторика, ако не като парламентарни групи. И това доведе до настоящия разпад на парламентаризма. Помним заявките в 45-я парламент, ето връщаме парламентаризма. Е, как го върнахме, като парламента всъщност се превърна в едно посмешище и е с рекордно нисък рейтинг. Ами, нормално е този парламент, тези два парламента не свършиха нищо. Абсолютно нищо. И това е поради взаимното изяждане и взаимните опити за париране на протестните партии една друга. Всъщност, тяхната борба е кой ще вземе по-голям дял от наследството на протеста и в никакъв случай кой ще извърши каквото и да било от ангажиментите, които са поели. Ето Христо Димитров, който не споменахме, примерно, и Демократична България, са в основата Христо на провала. Христо Иванов имате предвид. Христо Иванов, това казах. Аз чух Димитров. Христо Иванов, да. Да. И Демократична България, които на практика са в основата на провала на първия мандат. Единствената им цел беше на следващите избори те да бъдат втората или евентуално първа политическа сила, изтегляйки от електората на Слави Трифонов.
Естествено, Трифонов разбра интимната мисъл и отказа пък да подкрепи третия мандат, който би способствал за подобна транслация на електорат. И така, заети в самоизяждане и в изпомпване на електорат, те не правиха нищо. Нарушиха всякакви принципи на приличие и на морал. И всъщност унищожиха тази позитивна енергия, която имаше за промяна през миналата година. Ами, кой говори, аз може би се повтарям, защото във всяко ваше участие го казвам, ами кой говори всъщност за истинската промяна, за конституционната промяна? Никой. Кой говори за промяната на правилата в играта и за промяната на правомощията на институциите, които да ни извадят от тази безпътица, в която участваме в момента? Никой. Предлагат ни са претоплени манджи и се надява народа толкова да е изгладнял, че да ги консумира. И така, протеста се самоизяде. Това приключи, този процес приключи с края на първия мандат, с вършенето на първия мандат от настоящото парламентарно управление. Сега, предполагам, че след тези скандали е възможно, Изправи се БГ, ние идваме да изпадне вече от парламента, след като... Започнаха и процеси на разпад там, така че това е твърде вероятно. Да, това е вероятно, но се задава нова партия на Кирил Петков. Как ще коментирате това? Виждаме така с едно рамо дава и президента. Да, със сигурност президента е изкушен да има свой политически проект. Ние все още не знаем нито един ценностен ориентир на бъдещия формат. Знаем само, че той се формира като един контрапункт на Демократична България, които ще имат собствен кандидат за президент и който явно трябва да увлече умнокрасивите да гласуват за Радев. Нали, поне това е нашия прочит на този внезапно заявен политически проект. Нека да чуем всъщност какво те мислят да правят, какви са им ценности, какви са им идеите и с какво могат да бъдат полезни на българския народ. Голямото ни притеснение е, че и този политически проект, както и другия Демократична България, отново се инициират от едно и също посолство на Козяк, което очевидно е решило, че смята да поеме българската политика на ръчно управление, да създава проекти и всъщност в един момент така да насити с либерални формации политическото пространство, че тези ценностни въпроси, които консервативният българин не приема като еднополови бракове, права, не толкова колкото привилегиите на сексуалните младсинства, се превърнат в законодателни инициативи и да променят всъщност възпитанието на децата ни. Смятате ли, че от Американското посолство, за което говорите, ще има някакъв опит патриотичните формации ВМРО да бъдат отстранени? Ами аз смятам, че те правят каквото могат в тая посока и винаги са го правили. Въпреки, че ВМРО беше тази политическа сила, която направи сделката с самолетите. Ние трябва да различаваме двете лица на Америка. Нека така да го кажем. Да. В момента лицето Байдън е част от онази изключително агресивна либерална общност, която се опитва да променя света по своя образ и подобие, която е наследник на някоешната комунистическа утопия. Не това е лицето на Америка единно, не това е лицето на всички европейци. Ние сме част от консервативното движение, патриотично-консервативното движение и сме опоненти на тези хора, така че няма нищо чудно в това, че те не приемат нашето присъствие и в управление, и в парламент. Те ще направят всичко възможно да торпилират патриотичните формации, най-вече ВМРО, като единствената, която разумно би могла да свърши нещо и да попречи на тяхните планове. Но това в крайна краища не зависи от тях, това зависи от българския избирател. Те имат полза, примерно, така да го кажем, кресливо-риторични формации, които претендират за патриотичност, защото те се самоизолират, ескалират напрежение и хората инстинктивно се отдърпват от тях. Тоест не могат да генерират подкрепа и най-важното не могат да инициират политики, които да бъдат подкрепени. Основният проблем за либералната власт, нали, опита за либерална доминация в световен план са патриотични формации, които са нормални, които представляват по разумен начин интересите на разумните граждани, които в крайна края ще постигат целите. Нещо, което ние 4 години успявахме да правим в предишното управление.
Така, т.е. можем да направим тази хипотеза, че сега ще се роди една нова дясно-либерална партия, която евентуално да направи възможно правителство заедно с Демократична България и този спектър да бъде обхванат и да бъде доминиращ. Твърде възможно, но пак казвам, аз не искам предварително да съдя формацията, която ще се появи. Дайте да видим тяхните заявки за политики. Но бекграунда, както е модерно да се казва, е очевиден. Не говори за това. Как оценявате, последно да ви попитам, поведението на президента Радев през последно време? Президента Радев е зает с това да гарантира сигурното си преизбиране и то изглежда относително вероятно, да го кажем по този начин. Да. Всички ходи, които са направени са в тая посока, включително инициативата за промяна на бюджета на служебния кабинет, който задава едни така дългосрочни ангажименти на държавата в социалната сфера, без да е получен мандат за управление от избори и от народа. Въпреки че част от приоритети аз ги приемам, все пак 2 милиарда годишен ангажимент допълнително би трябвало да се поемат от редовен парламент с редовно избран кабинет и с гарантирана 4 годишна перспектива. Тук, вярно, много хора ще се почувстват щастливи заради различни социални придобивки и вероятно това ще увеличи шансовете на Радев за преизбиране, но не се прави така. Ако бяхме в друга система, за която ние лобираме примерно президентската република, да, той би имал всички легитимни права, като избран и отговорен титуляр на изпълнителната власт да предложи това и независимо какъв е парламента да получи неговата подкрепа, но в случая той малко или много посяга към чужди правомощия. Обмисля ли се ВМРО да подкрепи президента Радев на изборите? Не е воден такъв дебат. Президент Радев има и своите положителни страни. Аз не искам да прозвучи от моето интервю, че така ние не оценяваме примерно неговата позиция за Македония. Защото там той заяви една твърда и национално отговорна позиция. Пътят, за съжаление, на политиката е често избиране между най-малки злини. Дали ще имаме своя кандидатура, което също е вариант, дали ще подкрепим някой друг, е нещо, което ще решим в следващите 2 седмици и разбира се, вашите зрители ще са едни от първите, които ще го научат. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря и аз.